Да видим какви джиджавки ползват в сутрин в 7 по TV7. Дори ако погледнеш новинарските сайтове, ръстовете на всички от тях говорят, че се увеличават потребителите. А не... така, що Елена борави с компютъра, с какво се чудим? Нормално над 50. Да, лекаш химикалки. Процента да има. Да, нормално, лошо няма. Химикалката е хладно опасно оръжие в ръцете на засегната колежка. Добре, че Елена държи химикалка, а не гюле. А професор Вучков заверя с опасни сравнения. Обектът на справедливия му гняв този път е Симеон Сакскобурготски. Да говоря ли за Кобурга? Я дайте малко за него да се поговорим. Той е тук, който важничи и са надул като п***шка. Ама че поетично сравнение, няма що. Професорът е майстор на образните сравнения. Как няма там кой да го фрасне с една химикалка? Или с гюле. Той е тук, който важничи и са надул като п***шка. Сравненията и метафорите са трудна и отговорна работа. Аз лично никога не поемам рискове, господин Танев. И аз. Никога няма да ме чуете да казвам, например, че съм предпазлив като 5 лева в скъсан джоб 2 дни преди заплата. Така ли? Да. Или аз, например, че съм устроен като 3 крави в карусерия на камион на път за кланицата. Или аз пък да ви кажа, че очите ми са дръпнати като назрял боб чорбата. Опа, това сравнение нещо ми обягне. Какъв зрял боб, господин Танев? Какви дръпнати очи? Сега ще разбереш, но не чумата момче. Добре. Това е във връзка с една фасулска афера от Велико Търново, разчепкана от нашия репортер Митко Богданов. Скъпи приятели,